Национално сдружение Младежки глас подготвя няколко инициативи за Деня на Европа. Едната е в Пловдив, другата в София, стартира в 12:00. С нашите членове в цялата страна планираме редица мероприятия, с които да бъде почетен деня. Младите хора са много активни и имат голям интерес към всичко, което се случва по света. Съответно, Сдружение Младежки глас стои адекватно на цялата ситуация и всички мероприятия, които бяха предложени от нашите членове, биват реализирани. Освен това, тази седмица има и мероприятия, планирани в няколко града в страната, които са свързани с обучение на млади хора по нашите проекти, които реализираме, както и редица кръгли маси подготвяме за през летния сезон, защото Национално сдружение Младежки глас не се почива нито един ден в годината и през лятото младите хора също са активни. Планираме обучителни семинари, които да развият техните способности в много области и в цялата страна. А иначе, другите събития, постоянно имате обучение по различни теми, лектори? Постоянно има обучение, защото постоянно има интерес това младите хора да бъдат развивани. Съответно, сега едно от предстоящите обучения с доктор Румен Бостанджиев. То ще се проведе и в Бургас, и във Варна. Планират се няколко семинара, които ще бъдат в Пловдив, София, Велико Търново, Плевен, Русе. Това всичко естествено ще протече под огромния интерес на хората, които сме ангажирали с мероприятията. Очаква се, понеже организацията се планира всичко напред като таргет, очаква се над 10 000 души да бъдат обучени до средата на лятото по различните инициативи, семинари на Младежки глас и обучения. Имаме така интереси от много хора в по-малките общини, освен в региона, така от Бургас до София. Има интерес да бъдат проведени редица инициативи. Младежки глас концентрира своята дейност не само в големите областни градове, а навсякъде, където млади хора имат интерес. В малки общини, малки населени места, села и така нататък. Тук в Бургас, например, полагаме интересно за аудиторията. В Бургас се планира обучение в Царево, Бургаска област, в Царево, в Приморско, в Поморие, в Тебър, във всяка една община. В Варна също всяка една община ще бъде покрита до средата на следващия месец, защото има заявка от много млади хора да ги посетим, съответно с най-добрите експерти. Покана на ученическия съвет на децата от Природо-математиката гимназия. Ще има лектори от Младежки глас, експерти, които ще посетят децата и ще направят интересни обучения за тях. Естествено, с помощта на ръководството на училището и с ученическия съвет. На всяко едно дете ще бъдат предоставени сертификати от най-добрите експерти. Това е нашия стремеж да развива младо поколение, съответно да му помагаме. Това е в редица училища планираме такива посещения, в немската езикова гимназия и така нататък. Смисъл по предварително съгласуван план с всяко училище, което ме е поканил. Много мероприятия, много всички са пожелания на младите хора. Стремим се да обхванем целият интерес, който възниква и да направим реализирането на всяка една инициатива по най-добрия начин за младите хора. Стремим се да окажем съдействие също така във всяка една община, където има заявка за Младежки глас да се развива, защото имаме много заявления от млади хора, активни млади хора, които искат в страната да поемат ръководството на Младежки глас на местни клонове. Лятото влизаме в кампания по разрастване на структурата. В момента подготвяме няколко големи проекта, които да обхванат цялата страна с дейности. Също така планираме и няколко инициативи на интернационално ниво с нашите партньори в цял свят. Октомври месец ще изпратим делегация от 10 души, които това е най-новата новина. За нашата организация 10 души, които ще посетят Русия, Сочи, на най-големия интернационален форум на младите хора, който ще се проведе там с представители на 140 държави. Ще изпратят представители за България ще бъдат Национално сдружение Младежки глас, Денските съвети и другите национални организации, които ще изпратят по 10 човека делегати, които ще представляват България. Младежки глас ще имат 10 души, които една седмица в Сочи, заедно с най-големите организации от цял свят, ще дискутират младежките политики и естествено ще бъдат обучавани с най-големите лектори, най-големите имена, капацитети от цял свят, които ще бъдат поканени за лектори. Просто работим така, че международният опит да се влее в България, както и ние да им покажем възможностите на нашата младеж, потенциал на младите хора в чужбина. Така че на всяко едно ниво Младежки глас работи. В момента Националния щаб на Младежки глас заседаваха вчера. Имаше решение за изпълнение на
програмата на ООН, защото ние в момента сме подали документи за членство в Организацията на Обединените нации, под мониторинг сме. Следващия месец в Съединените щати има събрание, на което ще бъде разгледана кандидатурата на Младежки глас. Ние сме поканени да присъстваме, с много добри отзиви са за нас. След мониторинга, който беше направен на България и на Младежки глас, и може би ще бъдем една от много малкото организации в Европа, които ще бъдем приети от неправителствения сектор на тази интернационална конференция, но естествено тогава ще уведомим и членовете, и медиите, и обществото за резултатите, след като всичко излезе официално. А колко човека все пак наброява организацията, както и Бургаския клон, и при самите лекции и занимания на младите хора, къде интересът е най-голям? Вие следите отблизо нещата. Организацията наброя над 10 000 членове към дата февруари месец тази година, защото преброяването е на 6 месеца при нас, понеже организацията е възникнала в Бургас преди 10 години. Естествено, тук е най-голямото ядро на организацията, тук е централата, над 3000 души в момента са в Бургас, официални членове на Младежки глас. Справки за това се дават във всички министерства, във всички ресорни институции. Интересът към обучението е много различен. От обучение как да се пишем автобиографията, до обучение по финансов менеджмент, до обучение за поведение пред медии, до обучение за здравен менеджмент. Всяка една тема, която е интересна за младите хора, се подема, намира се най-добрият експерт, който може да води това обучение, ангажира се зали, пуска се съобщения до всички млади хора посредством медиите, социалните мрежи. Залите са пълни и така приключва всяко едно обучение с една идея по-добра успевание. Един млад активен човек, който е посетил нашите мероприятия. Само за справка, миналия месец през обучение и семинари на Младежки глас в страната са преминали над 1200 души под различните форми на мероприятия, които правим. Според данни на институциите, Младежки глас и към днешна дата е най-мащабната организация в Република България. Смятам, че е гордост за Бургас, че тази организация възникна именно от тук. Естествено, това може да не радва, но е една голяма отговорност, защото успехите не са успехи, ако не продължават да бъдат развивани, и това правим в момента. Добре, и накрая завършваме. Вие споменахте, но съвсем накратко работите с бургаските университети, както и с училища. Да, работим с бургаските университети и двата, както и с всички училища, както и с институциите, инспектората по образованието, Министерството на образованието, всички ангажирани в сферата на този сектор, институции и учреждения. Младежки глас има план да премине през всяко едно училище в страната и университет, от големите университети, от големите учебни заведения за 2017-2018 периода. Стартираме в София, стартираме посещение на всички университети съвместно с национални студентски съвети на тема и неформалното образование. Тъй, както знаем, образованието е много важен момент в развитието на младите хора, но и в неформалните обучителни етапи. То е много важно за развитието на хората. За нас трябва образованието да бъде тясно свързано с нуждите на бизнеса и на икономиката на страната, така че ние се борим чрез всичките тези дейности, които правим, да обучим младите хора по това, по което е актуално за тях и могат да се намерят работа и да бъдат реализирани. Това е нашата борба и успешно работим с всички институции по този въпрос. Ние им помагаме и сме, може би, най-големият партньор в страната.